Айде, давай! Давай! Жорка, бегай там, бегай! Латка бързо! Жоро, латка, Жоро! Латка бързо, тук! Ай, бахи, не самолете, това мушек! Жоро, латка, Жоро, латка! Айде, давай следващия! Айде, следващия! Следващия! Меркодия трябва! Газ! Не! Не спирай! Не спирай! Жоро! Махни се тук, бе! Жоро! Жоро, елацка! Жоро, не стой на писта, някой ще удари, да не съм много лошо. Той душек е много яка, ако го напокам. Давай следващия! Супер яко се фързаля с този душек. Мале, гере. Катастрофа! Пил, бързо! Бегай! Айде, Юлак, ти си! Чакай! Жълт флаг! Продължавам ли? Продължавам ли? Давай! Продължавай! Айде, давай! Айде! Айде, че ми замръзна ръката! Жорка, пази се! Мале! Бягай, Жоро, бягай! Айде! Айде, следващия! Валю! Греш! Работи ли още? Да. Няма такова спуска. Няма, не ли? Я ми извади такова ръкавицата на моя спорт телефона. Ама трябва да е лонче, хареса на е лонче. Не знам, те само дюшека носят. За какво само дюшек носят? Къде са да е лонче? Жоро, пази се! Ча, бак ще те изрови снега! Айде, пускай! Четиримата! Айде! Боб слей от трима, пазете се! Дигай краката! Дигай краката! Бобслей! Тройка България! Първо място! Това е мократа. И това всеки се взима инструментите и пак на нова сметка. Айде!